Надявам се да сте готови. Първо, благодарим ви за това, че ни уважихте. И благодарим, че дойдохте да ни отразите. Започва пресконференцията на ПФК Берое с участието на изпълнителния директор господин Милко Русев и новият старши треньор на тима господин Димитър Димитров. Преди да ви дам възможност да зададете своите въпроси, така, може би няколко встъпителни думи от господин Русев да чуем и от господин Димитров след това да се благодаря. Добър ден! Както вече знаете, предният тренерски екип подаде оставки, които бяха приети. Опитахме се да реагираме по най-бързия начин. Поканихме господин Димитров да поеме така управлението на първия отбор на ПФК Берое. Искам да му благодаря, че той се съгласи. Събра набързо своя екип, който може би ще ви съобщи той след малко. От тук нататък предстои, надявам се, някакъв рестарт на негативните резултати, които напоследък има в първия ни отбор. И всички вярваме, че по-бързо ще се върнем на победния ход, тъй като на всички ни е ясно, че сме клуб с традиции, с марка в българския футбол и смятаме, че мястото на този клуб е първият ни отбор, особено в челото на българския шампионат. Предполагам, че е по-интересно въпросите, които ще задавате. Няма смисъл да представям господин Димитров, достатъчно добре познат в футболните среди човек, така че може би той като каже някакви думи, ще пристъпим към въпроси. Точно така, моля това да става с дигане на ръка, разбира се, и извинявам се за вметката да изключите своите телефони, за да бъде удобно за всички. Господин Димитров, заповядайте. Аз ще бъда максимално лаконичен. За мен е огромна чест да бъда треньор на отбора на Берое Стара Загора. Един изключително уважаван клуб с традиции, с история. Може би така един от най-футболните градове в България. Сега, тук е месото да кажа, че през годините съм имал наистина предложения и други от Берое. Но така се е получало. От различни обстоятелства не съм бил свободен и така, бил съм ангажиран, не се е получил. Този път се получи и затова казвам, че за мен е огромна чест да бъда на такъв отбор, какъвто е Берое. Предполагам, че не очакваме чудеса в началото. Няма такива магиосници, които идват и с вълшебната пръчка променят нещата на 360 градуса. Но едно мога да ви обещая, че ще работя с така сърце и с душа, с страст, така както навсякъде съм се опитвал да работя в интересите само на клуба. Надявам се да излезем от тази ситуация, в която се намираме в момента, защото отбор на Берое на базата на потенциал и възможности, които има, според мен, не е на своето място, което е в момента. Предлагам да започнем с въпросите. Благодарим за това за въпроси. Господин Митров, какъв ще бъде вашия щаб и към господин Русев, какво се случи с спортния директор на тима? Моят щаб ще бъде следния. В този момент с Петър Колев и с Георги Челиков, това са млади мои бивши футболисти, които така доста време вече работим заедно в тренерски екип, плюс Данчо Господинов, който ще бъде тренер на вратарите. За сега това е последствие, може би ще има и допълнително други хора, но те ще бъдат съобщени по-сфактно. Така, относно спортния директор господин Грудев, значи това е човек, който аз поканих да работя в Берое преди известно време, не знам колко мина. От момента на подаване на оставките водя разговор с него, тъй като смятам, че той е нужен на Берое и се опитвам да го убедя да остане. Последният ми разговор беше преди 15 минути отново, така че въпреки така неговото колебание все още смятам, че той на този етап остава в Берое, на което аз държа и го заявявам тук пред вас, че той продължава да работи в Берое.
Следващ въпрос, колеги. Желязко, господин Димитров, целите най-кратосрочен план какви са? Най-краткосрочен план да излезем от това състояние, в което се намираме, разбира се. Да се опитаме, че с победи да дигнем настроението и тонуса в отбора. Като минимална цел, разбира се, влизането в шестицата и търсим максимума. Да, естествено, че сме изостанали така от водещи отбори в точките, но се опитаме да скъсим тази дистанция. И тези цели, които има отбора в цялото на годината, аз приемам всичко и ще се опитам, независимо, пак казах, че сме в това състояние, да търсим максимума на нашия потенциал, който според мен си има още доста така неразкрити неща. Следващ въпрос, Иво Стефан. Господин Димитров, какво ви накара да приемете предложението на Берове? Аз споменах преди малко, че съм имал предложение през годините. Най-вече ме е наказал ситуацията, която в базите, условията, която има в отбора на Берове. Това е една, може би, най-добрите бази с Лудогорец. Като тренировъчен процес, като възстановителен процес и така нататък. Сигурността, която цари, която има тук в този отбор. Футболната общественост и публиката, която е изключително важен фактор за един отбор, тя е на лице. Тя е много пъти била и коректив в играта. Публиката винаги има право, аз съм винаги казал, че няма право да се коментира. И така са доста са нещата, предпоставките, които ме накараха да съглася на този избор. Надявам се, че така, заедно ще имаме успехи в това отношение. Следващ въпрос, колеги. Господин Димитров, какво бихте променили във времето, което предстои до зимната пауза? Ами, има, доколкото знам, 7 мача до завършване на календарната година. Доста е рисковано човек сега да тръгне да прави някакви генерални промени, защото времето наистина е малко и не е подходящо да се търси, да си правят кардинални промени. Ще се опитам да намеря баланса в нашия отбор, защото като погледнем чисто статистиката, имаме само победи и загуби. Говори, че залитаме от едната крайност в другата крайност, липса на баланса в състава. Това е нещо, което трябва на първо време да се опитаме с някакви малки нюанси, детайли, да може да надграждаме постепенно. А вече от зимата, за да мога да се запознае и с качеството на футболистите, с характерите на футболистите, да мога да преценя какво е нужно и какво трябва все още на този отбор. Желязко, Иванов. Моя въпрос беше сходен, така че. Добре. Следващ въпрос, колеги, ако има. Иво Стефанов. Господин Димитров, както казахте, отбора на Берое липсваше именно постоянство в представянето. Как ще се стремите в най-краткосрочен план да го постигнете? Може би да кажете, сигурно сте запознат с това какво представлява отбора на Берое като потенциал, вашето мнение. Запознат съм, но не мога да кажа, че в дълбочина съм запознат толкова много, защото знаете, че последните 5 години, 4 съм бил зад граница. Единствено само периода, когато бях тренер на Лудогорец, така седях малко по-близко нещата. Аз казах в началото, че отбора на Биро има за мен добър потенциал на нивото в България. Даже ако трябва да бъда честен, аз очаквах през тази година Биро да бъде така, може би, хита и отбора, след като 3 години успя да запази своето ядро и потенциал, да бъде, може би, най-силната година на отбора на Биро. Причините не мога да ги коментирам и не ги знам, разбира се, да говоря пред вас. Затова съм така изненадан в това отношение, че не се получи това надграждане, за което става въпрос. Как ще решим и проблема с липсата на постоянство? Пак да, това е дългосрочен процес, който не мога да така с две изречения да кажа, да утре нещата ще бъдат такива, че ще играем само постоянно добро високо ниво. Значи, че този процес иска време, иска търпение в това отношение, но пак казвам, надявам се, да най-вече с разбирането на футболисти, с така, реда, който трябва да вкараме в съвлекалната, който трябва да има игрова дисциплина на терена, защото аз съм от тренерите, който може да прощава абсолютно всичко, но бездушието и така меланхолията, това нещо не мога да го простя на никого.
това число даже и на себе си. Максимално взискателен съм в работата, в учебно-тренировъчния процес, че се опитам това нещо да го предам на самите футболисти и по този начин да преодолем, казах, този психологически за мен е проблем, който има в нашия състав. Господин Русев, смятате ли, че тази тренировска смяна може да стане по-рано, за да има по-добри шансове да бъдат в първенството? Значи, знаете, че ние така сме един от клубовете, който не е привърженик на чести смени на треньори. Практиката го показва и в други клубове, че постоянната въртележка води до нестабилност в клубовете, обикновено до по-лоши резултати от това, което е било първоначално. Така че това, което ние се опитахме, е да потърсим решението на проблемите вътре при нас, преди да тръгнем да правим някакви промени. Изцяло сме се ръководили от това нещо. Идеята беше да надградим с футболисти, с този треньорски екип, който си ги избирал, тези футболисти. Така че в момента смятам, че сме постъпили, може би, оптимално най-добре в момента. Радвам се, че господин Димитров оценя така потенциала на бюро като значителен. Това все пак е труд, който е положен от хората, които са работили до момента в клуба. И за нас ще бъде много важно да превъзмогнем тая криза и действително да се оправдае очакванията на това, което имаме като потенциал. Други въпрос, колеги, имате ли? Иво Стефан. Господин Русев, като трансферен удар може ли да навлечем назначаването на Димитър Димитров? Едва ли той самия би така приел една такава оценка. Едно мога да ви кажа, с всички, с които си говорихме за господин Димитров и в така стария тренерски екип, който се тръгна, и със спортния директор, с всички смятаме, че в момента от тази ситуация, в която се намираме, това беше най-добрият вариант за Бероя. Не искам да хвърляме някакви супер очаквания към господин Димитров в момента и да го натоварваме излишно. Аз знам, че той ще даде всичко от себе си и това, което зависи от него, той ще го направи. Но аз съм изключително щастлив, че той прие. Казах му го преди малко отново, така че му пожелавам успех, защото неговият успех ще бъде успех и за Бероя. Господин Димитров, казахте, че футболистите се познават много добре, тъй като са от близо 3 години. Тук това плюс ли ще бъде за вас, защото все пак ще може да разчита на един колектив, който е изграден толкова дълго време или не? Естествено, ще бъде плюс. Значи няма такъв отбор, който всяка година да освобождава 10 и да взима нови 10. Такъв отбор много трудно може да се изгради, да се изгради някакъв стил, някаква трайност и някакъв баланс да има в състава. Това е огромен плюс и винаги съм казал, че там, където ръководство успее да запазят ядрото на основния състав, е огромен плюс за всеки един отбор. Тук искам да вметна и да кажа някои думи за Томаш. Аз лично не само, че го чувствам като приятел, чувствам го като един добър млад специалист, който съм убеден, че е работил с душа и сърце тук в този отбор. Смятам, че ако има някакви успехи, той ще има огромен дял дан в това нещо, защото той го заслужава. Убеден съм, че той е един човек, който ще има бъдеще в сериозни българския футбол и перспективата пред него е голяма за това, че действително този отбор той го изградил, той го е направил, но пак казвам, аз смятам, че не заслужаваше това отношение, което накрая се получи, защото на мен, гледайки там някои кадри, ме беше така болно за отношението към него, защото смятам, че е работил и съм убеден, че е работил с сърце и душа този човек. Други въпрос, колеги, имате ли? Ема, Ванно Стил. 24 часа. Господин Димитров, разбирам, че бързо приехте. Така ми го питам, след колко разговора все пак? Ще един разговор само. Един, два? Един разговор само е бил. Един разговор. Да, не е имало повече разговор. Просто казах, че искам един ден да помисля, защото имам някои неща да решавам там в отношенията си с бившия клуб. И на следващия ден казах, че давам отговор, аз се обадих на обяд и си казах, окей, съгласен съм, започваме това. Иво Стефанов, след това Диан. Господин Димитров, Бероя в последните години се опитваше да играе по-офанзивно с една подчертаваща схема. Предполагам, че вие от това, което съм наблюдал, имате малко по-различни виждания. Ще
Стане ли бързо това преливане или ще се опитате постепенно да го направите? Ами вижте, аз доколкото виждам и селекцията правена малко в такъв аспект, т.е. повече офанзивни футболисти и малко липса като че ли баланса в играта в защита и в нападение. Това е нещо, което трябва да се опитаме да дигнеме, защото футболът е игра в две фази и ако залиташ само в едната, тя винаги страда другата фаза. Така че това отношение трябва да се опитаме и евентуално зимата да намерим нужните хора, за да може да намерим нужния баланс в състава. Диана Лен. Господин Димитров, имате ли поглед в школа? Бяхте ли да се запознаете? Има ли някаква вероятност за някакво движение в областта школа първи отбор? И още един въпрос. Как да си обясним хубавите резултати до момента срещу водещи клубове в България като ЦСКА и Левски и този спад, който се получава срещу отборите от по-ниска разрядност? Значи, първият въпрос по отношение на школата, ти първо ще се запознавам, ще търся така възможност да наблюдавам мачове и да гледам. И имам така някаква информация за по-перспективните добрите футболисти от школата при излезде. Аз лично ще бъда много щастлив, ако мога да интегрирам хора в първия състав и то не само да ги интегрирам, да бъдат в основния състав. Но просто бъдещето ще покажа в това отношение. Втората част на въпроса ви беше за... Силните резултати срещу водещите. Резултати срещу водещите и срещу лошите резултати срещу така, отборите, които са в долната част на таблицата. За мен също това е енигма. Не мога да си обясня дали е въпрос на настройка срещу по-слабите отбори, т.е. не е на нужната мотивация на гласа, когато играеш срещу, примерно, Витоша Бистрици или срещу ЦСКА, то винаги има разлика, разбира се. Или е въпрос на така на напрежение, което съвсем различно, когато излезеш в един матч, когато ти си фаворита и когато на всяка цена трябва да спечелиш. Съвсем различна е нагласата и мотивацията и пък към психологическото напрежение срещу един отбор, когато играеш от Лудогорец, срещу Левски или срещу ЦСКА, когато даже да загубиш, ще бъде прието по различен начин. Този въпрос може би ще имам такъв някакъв отговор, когато запозная с психологическите и изобщо характеристиките на футболистите като хора, като личности, като характери, за да мога да бъда максимално точен в отговор си. Тоест, мислите, че има някакъв психологически проблем? Така? Възможно е. Възможно е, но пак казах, не мога да отговоря на този въпрос, защото не съм бил в кухнята и не знам. Други въпроси, колеги, имате ли? Не виждам такива. Преди да закрием пресконференцията официално, малко по-късно ще може да снимате и така първата тренировка. Моля да бъде в първите 15 минути, бе да се пречи на тренировъчния процес, разбира се, бе да се влиза на терена и така нататък. Знаете много добре, но съм длъжен да го кажа. И така, благодаря ви за вниманието. Ще помоля така господин Русев и господин Димитров да станат, може би, много постискани, да се направите вашите снимки. Благодаря. Успех пожелавам пак на отбора, новите треньори, успехи на